Здравейте! Днес искам да говоря за нещо, което изглежда е доста на мода, така да се каже, в интернет, в западния свят, и понеже много от вас следите нещата, за които се говорят, реших да направя едно запитване. Представлява ли интерес за вас, които се считате християни, да разберете повече за Талмуда? И по-специално, представлява ли интерес за вас кой е правилният начин за нас като християни да подхождаме към юдаизма и в частност към Талмуда? Защо питам това? Защото изключително много прости хора, някои от тях доста добре се представят за информирани по темата, но всъщност някои от тях всъщност са интелигентни, нека да поправя себе си. Някои от тях са интелигентни, но по тази тема са невежи, но си мислят, че са много добре информирани. Но има един голям процент изключително прости хора, така че малко е смесена тази банда, да наречеме. Използват Талмуда, за да сеят всякакъв вид омраза против евреите. И тогава трябва да си зададем въпроса: добре, какво трябва да знаем ние, християните, за юдаизма? Какво трябва да знаем за Талмуда, след като се използват толкова от тези хора да оправдаят своята омраза? Кои са правилните източници за нас да се информираме? Това са три важни въпроса. Какво трябва ние, християните, да знаем за юдаизма? Кой е правилният начин Какво трябва да знаем за Талмуда, след като се използва за оправдание на омразата на хейтерите? И кои са правилните източници? Ако тези теми представляват интерес за вас, оставете вашата обратна връзка в коментарите и аз ще направя материали или поредица, която да адресира тези неща. Не виждам никой друг да го прави, затова може би на мен се пада да направя нещо по този въпрос и най-малкото да информирам моята аудитория, пък за другите Господ ще се погрижи.